Нека да аплодираме малката принцеса тази вечер. Аплодисментите чуваме, защото тя е най-важна. Затова сте се събрали тук. И така, от името на нейните прекрасни родители, искам да ви помоля всички, нека се обърнем кой назад или напред, за да гледаме всички екрана. Там е сътворен един малък филм за тази наша малка принцеса и нека всички заедно да изгледаме този филм. Thank you.
Happy birthday. Happy birthday за малката Исилия. Happy birthday to you. Happy birthday. Скъпи приятели, посрещнахме аплодисменти за това красиво, перфектно семейство. Айде сега малко да се повеселиме с един тотален горчиво за родителите. Забравихме, айде. Горчиво! Горчиво! Е, да си припомните малко мигове от сватбата. Оригинално, нека първият музикален поздрав да бъде специално за вас, скъпо семейство. Бог да ви благослови и да ви пази. Извиняваме се за закъснението, неща се случват, много се съжаляваме, ние ще се раздадем колкото можем, нека Бог да ви благослови. Айде, най-богат, най-тарикат, първият музикален поздрав да бъде специално за всички вас. Яшеру мале! Бати Ангеле, пусни малко микрофона. Айде, Яше. О паре, корарга, има душен, а я наджим сарте на ровава, ай сърте на рова, агали манушенге, само хапиен лен, паварете на мисли лена. Аде всички, ако обича да станат на дансинга, ай на мисли лена песта с типанске, а на джин ово деде яса, яса. Яса ве младенчо. На сион зора во саранге. На сион ай гугел во саранге. На мисли мегу матери бе. Nasiyon zoralo sarange yavaş. Nasiyon ay gugyalo sarange. Namisliyum mekumotel. Продължаваме с
с най-новия кючек специално за Сайбията, за неговото семейство, да са живи и здрави, я шаро моле! Yaşamadan çok
Шама ни права, обарваме керена. Колова ги дабел, ги дабел, Ерофен го кефи, океја. Па шама ги мадене, па шама ни права, обарваме керена. Колова ги дабел, ги дабел, Ерофен го кефи, океја. Етикет на бела, малката принцеска оригинално Яшама Кардаши. И продължаваме след поздрава за най-прекрасната принцеса Злато Диаманти, оригинално за най-златното момиче. Mama, no, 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 no,
Санчо специално, Варненски кючек оригинално. Санчо Варнава, еша, еша. Sağ sağ çiz aferdi.
Ferdicu specialno Ješa Ferdi Šo, če gelsin, Hasan Çay gelsin, orijinal o. Fıçılar, haydi fıçılar. Yaşa Ferdi. Kim kırdı fıçıları bakma Kim kırdı fıçıları çatsa Kim kırdı fıçıları bakma Kim kırdı fıçıları çatsa Kim kırdı fıçıları bakma Kim kırdı fıçıları bakma Kim kırdı fıçıları çatsa Haydi Sani Bey oynasın ha sen Sen Znači produžavamo specijalni pozdrav od Emo Specijalno za njegovje speker da je živi zdrav Ali ja što mu pravam Ha-ha!
popratov čedan podito specijalno za tajnata, za celata kompanija od Borito. 16 tona originalno. İsmin nasıl? Hüseyin gene. Hüseyin bu gece. Yaşa! Çek! Çal! Çek! Yaşa Hüseyin! Bye.
всички на дансинга е Славски Кючек. Чешес Преславски.
despacito tal ama rodilla tequila va tu toro decide el morito me va a tener sarite tu te manquen el morito me va a tener sa cotati tu quereia el morito me va a tener sa cotati tu quereia el morito me va a tener despacito despacito Женички, нените родители, всички гости, които са уважили това прекрасно младо семейство. Каси си холяте, хале песке, бей! И я шак сълча! Шао! Чай, чай, чай! Я шак сълча! Direkt no, momentum no, direkt no.
Diego